Яворе, защо за теб е важно да бъдеш на финал? Господин Широпов, аз започнах това предаване преди 11 задачи с една единствена кауза, а именно да отворя детски лагер във Варна. С всяка една задача обаче видях, че каузата ми, освен основната, тя постоянно се променя. Казах си, ако съм пример за хората, които нямат и си мислят, че това да нямат ще им попречи да бъдат, то нека да им покажа, че това, че нямаш, не би ти попречило да бъдеш. Така че за мен е много важно да отида на финала, да победя на финала и да дам луч светлина към всички онези, които мислят, че няма оправяне. Напротив, аз съм възможно най-лошата извадка от обществото. Без образование, живял сам и все още не съм кой знае какво, просто съм един човек, който има редовен режим на хранене и малко по-малко проблеми от преди 10-15 години. Така че тепърва аз трябва да доказвам себе си. Тепърва трябва да търся моето място и върховете в моя живот.